За втора поредна година регионалната библиотека във Враца организира инициативата «Остави всичко и чети». Тя е част от програмата на националната кампания «Маратон на четенето», която се провежда през месец април. Събитието събра заедно деца от няколко врачански училища на три ключови места в града. А условието бе да носят свои любими книжки и да прочетат откъси от тях. Днес участие взеха ученици от село Баница и от училището по изкуство Отец Паисий. Днешната инициатива е по идея на една авторка, Беверли Клиери, и нейната книга, в която Рамона, 8-годишната Рамона, нейната учителка, започва да ги кани всеки ден по 15 минути да четат за удоволствие. И датата 12 април не е избрана случайно. Това е денят, в който е родена авторката, и фактически това е инициативата «Остави всичко и чети». Целта на инициативата е да се насърчи четенето за удоволствие. Идеята ни е да стимулираме все повече деца, все повече семейства да четат за удоволствие, съответно семействата да насърчават децата си да го правят, защото вярвам, че четенето за удоволствие така намалява стреса, кара децата да бъдат много позитивно настроени, и се надявам така и за бъдеще да имаме възможност все повече подобни инициативи на случай принцип, така да правим и организирани, и неорганизирани, за да можем така да провокираме все повече деца да четат, каквато така е една от нашите основни мисии. Коя е любимата ти детска книжка? Любимата ми детска книжка е книга за джунглата, защото аз обичам джунглата и обичам животните. Матилда. Защо? Защото Матилда е момиче, което обича много да чете книга, и един ден е събрал кураж да пита баща си за книга, но той не е дал. Обичаш ли да четеш и защо? Ами обичам чете се, защото просто обичам джунглите и просто искам да разбира повече за тях. Освен тази детска книжка, кои са другите, които са ти любими? Жителната питка и Хитър Петър. Обичам да чета. Другата ми е на братя Грим любима и Верни приятели. Защо? Защото в предната книжка на братя Грим имаше една приказка, която много ми хареса. За златното ключе. Много обичам да чета. Другата ми любима книга се казва «Вълшебникът от Оз». Защо ти харесва «Вълшебникът от Оз»? Еми, аз съм гледала филма и много ми хареса, и като я и прочетох. А кой е любимият ти герой от «Вълшебникът от Оз»? Дороти? Да, Дороти. Защо? Тя е много готина и си има кученце. Маратонът на четенето ще продължи с много забавни игри до 20 април.